Здравейте, днес ще ви покажа как се копира оригинално дистанционно на Marantec на 868 Hz Digital 304. Това е клониращото дистанционно, което идва с някакъв код, който трябва да бъде изтрит, за да може да вземе сигнала от оригиналното дистанционно. Изтриването става по следния начин. Задържате двата бутона на дистанционното, като лампичката измига, след това пускате един от бутоните, другия го държите и натискате 4 пъти свободния бутон, след което дистанционното при натискане индикира 3 пъти, че е празно. Взимате дистанционното, което е настроено за вашата врата, ето случая тук работи на този приемник, натискате бутона и го държите, след това си избирате кой бутон от новото дистанционно да присвои кода и чакате да почне да мига постоянно, пускате, пробвате и вече дистанционното е взело кода на оригиналното. Същата процедура и за друг бутон от дистанционното. Може да копирате. Ето, втори бутон. Вече втори бутон е копиран. Лек ден!